са хора, са подработи, ние сме в геймплей. Сега ще ви покажа моето развитие, само развитието ще покажа. Това е първият епизод. Ще има ПП-та, ще има абсолютно всичко. Значи развитието ви е фул каски, фул на гръбчици, мечове фул и голд рибъл. Фул, какво се вика това? Не мога да се сетя това какво. И фул бутушки. Така. И започвате. И така. Това ми е хубаво. Тук в тия 4 честа има материали. Ето вижте. Грехнахме няколко хома. Тук материали. Така. И в принцип аз си бил на ларпа на спална, защото там има много хора. И това казвам. Ако искате да водите, пишете ако да водите. И тук изписах 2 сайта, а да изпиша един, защото аз съм водвал. Например, като нещо. Хвърляме. Да, на мен. Нещо тъпи. Пъти, бе. Айко ми са пели. Така, бе. Ще е хубаво може малко. Така ли е хубаво. Какво да правя друго? И така, това е първият епизод, няма да правя нищо, само показвах моето развитие. Мисля да направя клипче, но още на клипче. Това ще става втория епизод, но това е първият. Извинете се за омбулата, което ми изтеглиха, но никой не спечели, защото рестартнах сървъра и тези в момента ги нямам. Не знам, просто ще направя една друга томбулка. Ще снимам после една томбулка. И какво да кажа друго? Развил съм се, бая. Скайпа ми в описанието да играем. Надявам се да ви хареса клипа. Абонирай се, да искате да видим клипа. И до скоро!